Клубният съвет реши награждава с икона Свети Георги Победоносец и благодарствен адрес офицер от запаса майор инженер Валерий Борисов Василев. Благодарен главен директор на държавното предприятие и почетен член на клуба за принос в организационното укрепване на клуба, подобряване на материалната база, изграждане музея на войските и държавното предприятие транспортно строителство и възстановяване и издаване на книгата „Повозен дълга“, посветена на 9-ти конгрес на Съюза, 130 годишно заседание на Дружеството на Пътнически България и 25-годишния юбилей на клуба. 21 ноември 2016 година председател на клубния съвет на офицер от резерва майор Комейски. Решение номер 27. Решение номер 27 на клубния съвет на заседание, проведено на 14 ноември 2018 година. Клубният съвет на клуб войски на Министерство на транспорта и Висше транспортно училище Тодор Капушков реши във връзка с 130 години от създаването на железопътни войски в България и 25 годишни юбилей на клуба за постигнати високи успехи в организационната дейност, военно-патриотичното и родолюбиво възпитание и активно участие в мероприятията, посветени на юбилейните годишни, награждава с благодарствен адрес почетният член на Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва и дългогодишен председател на дружество офицер от запаса полковник Кънчо Кънчев. Почетният председател на клуба и секретар на Централната контролна комисия на Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва. Офицер от запаса полковник Кирил Парабанов. Офицер от запаса полковник Рашко Иванов, завеждащ организационната дейност на клуба. Офицер от запаса полковник Константин Димитров, председател на дружеството магистрати. Офицер от запаса полковник Георги Симеонов, активен член на дружеството магистрати. Офицер от запаса полковник Георги Хлибов, дългогодишен член на клубния съвет и председател на дружеството в квартал Люлин. Офицер от запаса полковник Неделчо Неделчев, председател на районната комисия. Продолжение следует...